He's a happy dog. He's a happy dog. The kind you might wanna keep. Yeah, yeah. Душата никога не съм си продавал. 100 пъти съм падал долу и съм ставал. Празна дума няма как да съм ти казал, защото на никой нищо, брат, не съм обещавал. Фалшивите от отбора съм ги отстранявал. Хората за пример винаги съм давал. Damn right, and I do it again. I am right, so I got to win. Break bread with the enemy. No matter how many times I break bread, when I break, you selling me. You motherfuckers never wanted nothing but your life saved. Bitch, and that's on the like they. Агресивен и нормален, с много цели и мечти. Аперкъси в брадата с томанени тръби. Колата е Бавария, часовника Швейцария. Лъхам на скандал, това за мен е мания. Дай газ, брат, усмивката Италия. Тук да си знаеш, made in Bulgaria.